leur créer dans la première mi-temps. Въпросът беше след ранния гол. Играта на Франция малко беше по-слаба в последствие. Как си обяснява това? Според Дидие Дешан не е точно така. Просто първото по време отбора на Франция е създал доста положение. Да, имаше и едно доста опасно положение пред вратата на Франция, където го Льорис се намеси решително. През второто по време обаче се предложи повече битка от страна на българския отбор, което е очаквал той като поведение на българския тим. Така че французите е трябвало да отговорят на тази битка. Да, не се получи много добре като игра през второто по време. Повече трябваше да работим, каза той през тази втора част, но в крайна сметка стигнахме до победата. Dans la zone offensive, mais ça n'a pas été le cas. Според журналиста не е особено доволен от представянето на нападателите на Франция. Дали и той така мисли? Не за първото по време. Първото по време отбора игра добре в атака, но през втората част не се получаха добре връзките между отделните играчи в нападение. Освен това не се получиха и комбинации. Повече се хвърлихме в битката на терен, отколкото да мислим за нашето присъствие в половината на България. Така че това е моето впечатление за играта на нападателите. Le démarquage au niveau de nos attaquants, où on a eu plus de mal à les trouver, et donc forcément enchaîné. Защо изборът му с трима души в полузащита беше въпроса? Тъй като включих и трима нападатели, които имаха повече свобода на действие, затова трябваше да поставя и трима в халфовата линия. Дали принудителната смяна на Н'Голо Канте оказала влияние върху играта на Франция, той каза да, може би, въпреки че и Рабио имаше своето присъствие, но по отношение на това, че пасовете към нападателите не се получаваха толкова добре след запускането на Канте, може би имаше някакъв негативен ефект. Дали ще може да играе Канте в следващия матч във вторник? Отговор е не, има мускулен проблем, така че няма да участва. La vivacité et la vitesse par rapport à cette équipe bulgare qui dans la charnière centrale est un peu plus lourde quoi. Въпросът беше как е намерил представянето на трима от своите футболисти, които по-малко са играли напоследък. Става дума за Дин, за Толисо и за Лаказет. Общо взето оценката му и за тримата е положителна, като за един специално каза, че се е включвал и в атаките. Толисо е помагал при отнемането на топки и също е имал някои включвания в нападение. За Лаказет също заяви, че е заложил на по-мобилна атака на французите срещу по-тежката средна линия на България и за това е включил тези трима футболисти в атака.